практика за подравняване с светлинния поток на Земята и космоса. Намери си удобно място, което да е тихо. Добре е да си седнал с изправен гръбнак, но ако ти е трудно, може да легнеш. Затвори очи. Дишай бавно и дълго, издишай бавно и дълго. Усети как със всяко издишване се отпускаш. Ако все още има някъде напрежение по тялото, издишай през това място. И се настрой за една ползотворна практика за теб. Сега постави двете си ръце върху долната част на корема под пъпа или върху сърцето, така както го усещаш интуитивно. Направи още няколко бавни вдишвания и издишвания. Усети се в центъра си. Сега си представи, че от основата на гръбнака ти или от стъпалата ти, ако са на пода, излизат златни корени и започват да се спускат надолу. Преминават през всички слоеве на Земята. Разклоняват се, оголемяват се, слизат дълбоко в недрата на Земята и достигат до нейното сияено сърце, до нейното ядро, което пулсира в златно-кристална светлина. Усети топлината и силата на Земята и виж как тази топлина и сила започва да се издига по корените ти обратно към теб. С всяко вдишване се приближава все повече до теб. И започва да влиза в тялото ти. Усети силата и енергията на Майката Земя, която започва да изпълва цялото ти тяло. С всяко вдишване тази енергия влиза в тялото ти.
С всяко издишване всичко ненужно изтича обратно надолу. Усети как тази пулсираща златно-кристална енергия от ядрото на Земята изпълва все повече цялото ти тяло. Изпълвате с жизнената енергия на Земята. Свързвате с пулса на Майката Земя. Остани няколко минути в това усещане, докато получиш едно успокоение вътре в теб. Докато се синхронизираш и хармонизираш с пулса на Майката Земя. Сега обърни вниманието си нагоре, към небето, към Вселената. Представи си звезден поток. Сребърно-бяла светлина, която излиза от източника на всичко. Този поток слиза надолу през коронната ти чакра. Преминава през третото око, гърлото, сърцето, корема, таза, преминава през цялото ти тяло и слиза до земята. Почувствай как гръбнакът ти и централния енергиен канал се превръща в златно-сребърен лъч, по който върви енергията на източника, на Вселената, на Слънцето. Усети се в синхрон с небесния поток. Ти си между небето и земята, центриран, спокоен, свързан с центъра на земята и с центъра на Вселената. Може да визуализираш центъра на Слънцето, ако ти е трудно да визуализираш по-нагоре.
Остани центриран и свързан с енергията на Земята и енергията на Слънцето и небето. Сега в тишина повтори в себе си или на глас: аз се отварям да бъда хармонично подравнен с еволюционния поток на Земята и Вселената. Аз се отварям да бъда хармонично подравнен с еволюционния поток на Земята и Вселената. Аз се отварям да бъда хармонично подравнен с еволюционния поток на Земята и Вселената. Всичко, което вече не резонира с истинската ми същност, се освобождава с лекота и любов. Всичко, което вече не резонира с истинската ми същност, се освобождава с лекота и любов. Всичко, което вече не резонира с истинската ми същност, се освобождава с лекота и любов. Може да усетите как тялото ви има нужда да се движи, леко да се поклаща, или само главата, или някоя малка част да се донамести, за да се хармонизира с двата потока и да се балансира. Аз съм в безопасност да бъда тук и сега. Моето тяло се съгласува с висшия ми план. Аз съм в безопасност да бъда тук и сега. Моето тяло се съгласува с висшия ми план. Аз съм в безопасност да бъда тук и сега. Моето тяло се съгласува с висшия ми план. Аз се отварям да бъда хармонично подравнен с еволюционния поток на Земята и Вселената. Всичко, което вече не резонира с истинската ми същност, се освобождава с лекота и любов. Аз съм в безопасност да бъда тук и сега. Моето тяло се съгласува с висшия ми план. Остани още няколко минути в тишината, просто усещайки движенията вътре в теб. Ако усетиш вибрации, пулсации, тежест или енергийно разместване, просто се довери.
дай възможност тялото да се изрази, емоциите да се изразят, така че да стане пълно подравняване, хармонизиране с потоците на земята и небето и изчистване и освобождаване на всичко, което вече не резонира с тези нови енергии. Сега отново постави ръцете върху сърцето си. Усети центъра на сърцето. Свържи се с вътрешния си център. Усети как двата потока на небето и земята се сливат в твоето сърце. И представи си как оттам те обгръща една сияеща сфера от светлина. Една сияеща сфера от енергия и светлина, която се разгръща в цялото ти енергийно поле от центъра на сърцето ти, от центъра на подравняването и хармонизирането на енергията на небето и земята. Това е твоята нова вибрационна настройка. Благодари на себе си, на тялото си, на майката Земя, на Слънцето и космоса, цялото творение. Усети се в хармония и баланс. И когато си готов, бавно отвори очи и се върни обратно.